тук, като стягаш пръстите в момента на удара. Тази е друг тип. При тази внимавай, понеже перваза е по-широк и е опасно да наредиш някой от пръстите. Този, който е с по-облия перваз, ако има някой, който поне е свикнал да го едам на него. Ще вземем от двама да го прави тук. Да, виж сега какво ще вземем. Това, върху което съм си седнал, това е тъй наречения кахон. Кахона като инструмент, кахона идва от Перу като първообраз, нещо, което е използвано по корабите. Кахон буквално значи съндък. И идеята е, че предната тънка дъска е захваната, залепена в долната половина. Горната половина е свободна, което означава, че отгоре като се удари, се чува един доста специфичен силен звук. Тук по същия начин удара, който е съответно на центъра на онова, е тук долу. А тук горе са первазните удари. Така, човек като му посвикне вече, може да променя тона на басовия удар с пета. Имаше някакви в Африка върбови пръчки, такива и като стисне под мишницата. Това е тъй наречения говорещ барабан. Такова нещо нямам тук. При тях идеята е с две кожи и наистина се притиска и се прибира и се отпуска обратно, за да може да се отпусне и да се прибере кожата и се получават много интересни ефекти. Той с една пръчка и всъщност човек прави целия ритъм само с едната ръка. Ето това голямо е нещо като кахон, което едни французи правят. Идеята е, че тук вместо човек да се мъчи да прави център и перваз, тоновете ги има готови. Баса, някакъв среден тон и тук високия.